Своите продукти в Рапица представи Arista Life Science на опитни полета край село Странско, община Димитровград. Първият продукт, който се прилага, това е хербицид срещу самосевки, било то самосевки от пшеница или ечемик. Продуктите, които предлагаме, са Пантера, изключително популярен и ефективен хербицид, който в 80 мл на декар се справя успешно с самосевките и с едногодишните житни плевели. Освен това, Пантера е икономически изгоден продукт, като цена на декар. На това поле е приложен и инсектицид. Цитрин Макс срещу различните видове земни бълхи, рапична стъблена бълха също така, през есента, от които имаше висока плътност, в доза 5 мл на декар, изключително бърз инициален ефект, само час след третирането, насекомите, бълхите престават да се хранят и загиват и с едно пръскане решихме проблема с бълхите в рапицата. Новият инсектицид на Ариста е Едаскор. Комбинация от две активни вещества с различен механизъм на действие. Предлагаме и е изключително подходящ срещу рапичния цветояд, като приложението е в бутонизация преди начало на цъфтеж. Еднократно третиране с Даскор решава проблема с рапичния цветояд за до края на цялата вегетация. Какви биостимулатори можем да изберем за рапицата от продуктовата листа на Ариста? Нашите предложения са биостимулаторите Тонивит и Мултолео. Те са на база екстракт от водорасли ГА-142, специално разработен патентован екстракт на нашата фирма. Тонивит стимулира образуването на по-добри корени, по-добре оформена коренова шийка, по-успешно презимуване на рапицата. Дозировка? Дозировка 100 мл на декар. Мултолео се прилага през пролетта до фаза цъфтеж. Характерно за него е, че има допълнително бор, който подобрява цъфтежа, опрашването и съответно прави по-добри чушки, по-пълни чушки на рапицата, съответно и по-добро маслено съдържание в самата рапица. Кооперацията в село Странско, домакин на открития ден, започнала да използва продуктите на Ариста през миналата година. Тонивита на есента го предложихме, той е нов, той каза, той не е листен, той е някакъв подобрител. Доволни сме този тонивит, а следващата година сигурно всички площи на есента ще го предложим. Само тонивит ли? Ами не тонивит, и други тоа да скоро, например, с едно третиране опазахме площите от цветояд, въшки, работници и така нататък. Аз обичам новите работи да слагам, да предлагам и да ги внедрявам. Затова и през следващите кампании кооперацията ще продължи да прилага продуктите на Ариста. Тонивит задължително, да, скоро задължително ще взема да това, което съм доволен от тая година. Да, ще продължим. С продуктите на Ариста Life Science си гарантирате успешно развитие на рапицата, здрави растения и като краен резултат – гарантирани добиви.